5:20. Днешният ден започва. Чок, снимам влог. А каква снаха съм от любимеца, ако не почерпиме нашите работни пчелички с любимчанска диня. Сега сутринта нашите боровинкоберачи са набрали едни скромни 600 кг, като това са само половината тук. Аз съм най-вкусните боровинки на света! Тук каза, че ще ме черпи вечеря, ама така като гледам само на количка. А, вафла боровец. Винце нещо? Не. Ай, морейни. Е, това е лукс! Пети 20. Днешният ден започва. И така, добро утро и от мен. Часът е 7:30. Принципно се събудих в 4:30, защото малката боровинка нещо и се ходеше на дискотека. После заспа за 40 минути и окончателно стана в 6:20. Баща му вече беше излезнал към фермата, която е ето тук. Тук. Аз отивам за един бърз крос. Отивам да потича малко до язовира и после се връщам. Приспивам малкия, защото сега той е при баба си. И отивам към фермата за моите си неща да върша. Ай да видя какво се случва с работници и работи при нейно и така. Вижте за каква красота говорим. 5 км, ама се заслужават. Да. Сега ще ви снимам. И там от другия край да видите връх Ботев. Ето. Зато се вижда. Да. Ами, излезнах от нас и естествено напълно нормално нещо, което се случи. В последно време ме чакаха хора да купуват боровинки тук от селото за казанулък и напред-назад. Да, приех поръчката, сега ще започвам да ги правя. Донесла съм баничка на нейно и на който дойде. Така че, да. Товарим касетки за работниците. Чок, снимам влог. Ама няма да се чува как говорим, де. И така, на фермата сме да отрежем една любимчанска диня. Ай, хаджи нейно. Край. Ей, това е. Погледнете. Топ. Така, каква снаха съм от любимеца, ако не почерпиме нашите работни пчелички с любимчанска диня. Топ. Ей сега. Сега ще ги почерпим.
Значи, сега сутринта нашите боровинкоберачи са набрали едни скромни 600 кг, като това са само половината тук. Интересно. Ейха! Абе, са боровинки ще има. И има. Rosberry.farm. Значи хора, сега тук докато се оправям тези листчета, които вие получавате, когато се поръчате боровинки, да ги разпечатам и да ги отрежа, се сетих малко да пофилософствам за това вчера какво се говорихме с Нейно. Значи какво се случва? Ние ходихме да закараме боровинки на една баба друга, която искаше да си прави сок от боровинки. Разбрала от другата баба, на която аз съм закарала боровинки. Нали, ако види момичето, което тича, да ме спре, защото аз съм била човека с боровинките. Отидохме ние да закараме тези боровинки и видяхме на едната от уличките в селото събрани на една маса ученици. И буквално на улицата пиват си, хапват си, говорят си халара. Хората са над нещата, бичата е ляк. От друга страна, после спираме до магазина, селския магазин, и гледаме две дечица спират, пак на тяхната възраст, на колела, които са, нали, хубави колела, така, скъпички, с каски, направени крос. Ходили са да карат из планината, да си правят кросчета и така нататък. И с нейно се... замислихме за културата, за примера и за средата. Как това са различни деца. В тези, които ги видяхме пред магазина, те живеят в Швеция в момента, а другите живеят тук или в региона. Какво нещо и колко важна е средата, отново и винаги ще говоря за това, защото аз съм супер благодарна за това каква среда майка ми и баща ми са осигурили за мен. Да ги поздравя, да им благодаря публично. Това е изключително важно. Все пак и ние имаме син вече и аз това му казах и на Нейно. В крайна сметка какво той ще се избере накрая и къде той ще отиде е негов избор, но ние искаме да му дадем опциите да избира. Много е важно да дадеш опцията човек да избере. Защото тези деца от Швеция, видимо, имаха култура на държание, култура на много неща. Другите, които стояха на маса, сигурно и те имаха култура, ама, нали, съпоставката беше видима, беше контрастна. След това се замислих за това, действително, колко е важна средата, но и това колко е важно и какво ти даваш за средата. Защото в случая аз съм имала една среда, Нейно е имал друга среда, срещнали сме се в София, в момента градим нещо на село. До такава степен е хубаво човек да е осъзнат за това какво му е дадено и какво е взел, за да може и той да даде обратно. В случая какво правим? Ние се опитваме, поне се опитваме сега, не знам дали го правим или не, започваме да променяме средата. Аз това го виждам, особено за хората, които за първи път са опитали боровинка в село. За хората, за децата, които готвят и правят вече сладолет с боровинки, торти с боровинки. Вие си нямате на идея как им играе погледа хора. За бабите, които: "О, аз не знаех, че може да става сок от боровинки, нека пробваме, донесете ми боровинки за сок." До сега хора, които са опитвали само горската боровинка, не американска, за тях е било нещо екзотично или пък въобще не са знаели, че съществува. Нещо уникално е. Аз знам, искрено вярвам, че ние в момента с Нейно и хората около нас, които градим това нещо и развиваме фермата, градим среда, даваме нова среда на хората. Много е трудно това нещо да се случва, но се случва. Така, нека сме позитивни, нека сме позитивни да даваме пример на децата ни и на децата около нас и на хората около нас.
Така, мили мои, като става на въпрос за качество, гледайте сега и тази касетка тук. Вижте какви са дребни боровинките. И има много, които са, вижте ги, те са просто такива. Не са озрели. Така. Е, как ще ви сложа аз такова нещо? Отделила съм, няма да я слагам. Ето тук сега отварям една кутия, която съм направила съвсем... Коя да отворя? Хайде, хайде, коя е тази? Ще отворя само секунда. Че толкова така са... Така, направете разликата. На боровинките, тези, които изпращаме към вас. Така. Тук са една част поръчките готови. И тези тук. Еми, няма място за сравнение. Аз съм най-вкусните боровинки на света. Другите или са гадни, или твърди, или кисели. Еха. Я покажи откъде са да видим. О! О, благодаря ти. Я да съм. И давай коментирай да се говорим. Какво правиш? Страдам. Няма да му питаш защо. Защо страдаш? Защото ми налагаш да бере боровинки без очила. Но я ще береш боровинки без очила. Няма да береш зелени боровинки. Да. Трябва да ги виждаш тия зъркали. А ти какво ми каза, като ти казах, че ми е много светло? И ме боли главата, защото ме е много светло. Типичен нещастен най-чезаяк. Плъх. Кой треве. След като го напече 2 грама слънце. Поръчки, мили мой. Поръчки. Хора, сега, но като стоя и се лепя етикетчета, стои и си мисля как миналата година по това време вече пак отново бяхме започнали кампанията. Аз бях бременна. Значи юни месец, като сме почнали, съм била 7 месец бременна. Офисът беше нашата спалня. И общо взето се разнасяха едни кашони нагоре-надолу, втория етаж, пък после мъкнене. Абе, беше страшна работа. И сега с този офис, нали, в самата ферма, вие си нямате на идея това колко много означава за нас. Затова е нали, развитие. Плюс това факта, че имаме толкова много партньори, като сезон, като Specialty Coffee 23, като Savi Gelato, нали, някакви други магазини за плодове и зеленчуци, било то по София, било то по Казанлък. Да не говорим, че вече ни има и в eBag. Ще ви изпратя линк малко по-късно. Може да се поръчвате от нашите боровинки и там. Това означава, че вие ни харесвате. Това означава, че това, което правим, има смисъл. И наистина, когато човек иска да се развива, постоянство и много труд му е цаката. Много труд и безразсъдство понякога. Затова да си смел. Така, искам да ви благодарим за подкрепата, защото поръчките, които влизат, показват, че вие наистина ни подкрепяте и ни харесвате. Така, приспах малкия. И сега отиваме да вършвам поръчки и да помагам на нейни майка му и баща му. Часът е 11:25. Ще ви кажем как завършва този ден. Милото ми се, какво сме се събрали тук? Ох, че спуснах си чехла. Айде да го снимаме, но... Не, няма. За какво сме се събрали? Нощна смяна. Ха? Да, имаме едни 100 кг, сега ще преразпределиме. Ами да, 100 кг ще вземем да... Защото утре ще чакат вас. Тук каза, че ще ме черпи вечеря, ама така, като гледам само на количка. А, вафла боровец.
Винце нещо? Не. Ай, морени. Е, това е лукс. Лукса, лукса. Добре, айде, почваме. На вас лека ви вечер ще ви кажем, когато приключим. Не се оплакваме, напротив, много сме щастливи. А, това са ли новите етикети? Все пак да ги покажем. Много са яки. Да. Айде. Чакай. Оха. А така, шут. И сега се вижда и луната. А, супер. Колко часа? Два. Два? Да, приключим работния ден. Кога започваме работния ден утре? Днес къде? Към 6. Към 6. И какво ще правим? Ами ще изпратиме колата с поръчките за София. И след това ще чистиме и ще огледаме какво е положението във фермата и се подготвим за отворни врати. И ще правим боровинки, ще сортираме боровинки. Е, да. И ще подготвяме за вас. Да, филма продължава. Филма продължава. Айде, мили мои, лека вечер от нас. Лека. Лека.